Не е Бет Лига, но за целта няма право на повече. Не се остана извън групата за този двубой, а и кръг с Локомотив Пловдив. Пробив сега на Тибо Вион, вече до наказателното поле. Вион стреля, намеса на Наумов и после 948. Прекрасен инстинктив. Продължава за Тиаго, той пък се пребори за топката. Синклер. Няколко опции пред Джером Синклер. Пас е за Тиаго, а след за късмет на Даниел Наумов. Отбитата топка не намира очертанията на вратата. Идентично центриране. Топката остава в състава на гостите. Сигнал обаче е дарен. Има игра с ръка, изглежда. Не видя нещо подобно. За сметка на това е много прав, като отсъжда игра с ръка на Мено Кох.